хора, ще тестваме кои са най-бързите коли в GTA 5. И накрая ще видим коя наистина се оказва най-бързата кола в играта. Между другото, преди да започнем с видеото, искам да ви кажа да се абонирате за канала. Напомня безплатно, оставите ми олче на горе и сте сами. Ударете камбанката, за да не мислите всеки ден, като качам ново видео. Сега да започваме. Така, първата ни кола е кометата Т, с която искам да помня с кометата Т. Това ще ни е първата кола като за начало. И сега да заставяме на линията, ето тук да го наречем. И броя до 3 и тръгваме. 1, 2, 3, газ. Добре. Даваме газ до края. Дали кометата ще бие останалите две коли, не се знае. Сега ще разберем. Добре набира. Наистина хубава е колата, даже се бях намерил и той черничка, защото наистина много кола. Добре, много набира. Сигурно вече някъде 10 секунди, не знам. И сега стоп, готово. Супер сме, добре. Супер. Добре се спали комета. Наистина добре. И сега е време да пробваме останалите две коли. Надявам се комета да успее да ги бие. Така, хора, следващата кола, която ще пробваме е пак. Точно така, приятели. Това е пак. Сега време да я експериментираме. Сега да я наместим. И броя до 3. 1, 2, пробваме, 3 и газ. Добре. Набира, давай. Дали ще успее да сменя комет, предстои да разберем. Добре си дава газ. Наистина. Ще успее ли да бие комет, не се знае. И още малко става, давай, избутай до края. И мисля, че това. Чайте, че съм блъснат. Чайте, че забравих да спра. Но нищо. Браво. Това малка, добре. Малко я потуших предста, ама нищо. Но сега остана една пустена количка, която трябва да пробва. Тя ще бъде... мисля, че намерихме инфернус. Извинявам се, госпожа, но ще ми трябва вашият инфернус, защото правя важен клип. Благодаря ви много, да сте жива и здрава. Така, хора, взехме и последната кола, тя е инфернус, точно те. Инфернус. Взех чайничка, инфернус не съм много хубава. И отзад има някакво огромно турбо, но да видим дали ще върши работа. Така. Казваме се и се засилваме някакво назад към линията. И броим до 3. 3, 2, 1, обратно броене и... газ, майко как пуши, каквото дела. Давай. Ще успее ли да бие вакъл комет? И фенуса. Предстои да разберем. Или това ще е нашия победител. Сега накрая ще направим кола. После кола е най-бързата и сега и тук сме. Спряме. Където с път не се удари, добре. И това е последната кола, която те са. Между ето ми е ваката. Тъй като няма ми трябва повече. Само момент, само да направим нещо мера. Само малко да го правя. И тази инфернус мисля, че няма ми трябва. Готово. Така и вече по-добре. И така, приятели, в момента завяваме трите коли, коя първа ще стигне. И като видите, и трите са бързи и трите набират наистина бързо. Но кой ще е нашия първи предстои да разберем. И този победител може да бъде... И така, приятели, обещам всичко за това видео. Ако искате още, просто се абонирайте за канала. Също оставите мощен лайк на това видео. И също отзовете камбанката, така, за мен сте всеки ден, когато кача ново видео. Между другото, тук стана някакъв хаос, тъй че не съм до нас, така че се тая. Благодаря ви, че бяхте и ще следваме следващото видео.
Від мене чао-чао і живі здраві.